Комфорт Резиденс Овча Купел предлага комфортни нови апартаменти в модерна сграда до болница Доверие и изграждаща се метростанция. Разположен в уреден квартал с отлична жилищна среда, с обновена инфраструктура, близо до детски градини, зелени площи и много други удобства. Проектът предлага функционални апартаменти на промо цени, валидни само за етапа на предварителните продажби. Сградата е дело на доказал се столичен архитект и се отличава с модерна визия, дизайн и качествени общи части. Проектът ще бъде изпълнен от инвеститор с богат опит, множество успешно реализирани сгради и отлична репутация. Строителството ще се изпълнява със строителни материали и технологии от най-висок клас. Комфорт Резиденс Овча Купел е съчетание на атрактивна локация, немско качество на строителството и цени без конкуренция в целия столичен град. Вижте повече на comfort-ok.com.